Ито, здравей! Здравей! Какво искаш, Ито? Кажи какво искаш, къде искаш да живееш? Ами... Леля, чевики и тати и майка ти. Живее по тя. Те ме наричат тати и наричат. А какво искат да направят с тебе, я кажи? Ама вземат. Кой иска да те вземе? Ами... Вземе е унази, който ми тази е насвоял кой, тя ми каза, това не е абазала. Какво казала? Не е абазала. И къде иска да те прати? В Тополя. Тополя. И какво там, какво ще правиш там? Ами, Тополи? Там стоя, после лечи мъртви. Иди, извете.